Здравейте всички, аз съм Bulgarian Soldier и това е запис на онлайн битка на Fall of the Samurai на живо. Това е матчмейт битка и както виждате имам доста линия на пехота. Цяло съм заложил на спам на линия на пехота, тъй като в последно време само с това играят играчите. Вземете повече кавалерия, рискувате доста, тъй като повечето линии в тази игра са винаги много по-добре. Просто една линия е 150 човека, а кавалерията като е 60, може доста сериозно да не се объркат сметките. Взел съм 3 стрелен шкаф, като този каф тук реално е 8 ранг, макар че не го показва. Това е защото не съм отдигал никакъв скил. Когато не вдигате скил на кавалерията си, всъщност на който да е юнит, ветеран, той вдига ниво по-бързо и ми остава още съвсем малко далеко. Така. И битката явно сече, тъй като опонента ми е 100% от Русия поради клана, който виждам. Това е клана Красмен of War, нещо този сорт беше, се сещам. И ми е взел доста кавалерия, което е очудващо. Момент. Посих, че имаше револвер в 5 ранг. Значи има дори White Tiger Force, т.е. че битката на линията пехота ще я спечеля. Проблема ми е множеството му кавалерия, което не знам как ще надвия. Проблемът е, че има револвер каф, затова се притеснявам. Ако нямаше, иначе щеше да се гъга. Ще се опитам да защита арчери дожито и ще преместя пехотата си малко по-вдясно, т.е. втората линия, тъй като искам да защитавам фланга си, където очевидно ще ме атакува. И тук малко ще го покажа преди да правя каквото е било. Поне така изглежда. Убийства, всъщност 15 вече. Тук все някак си трябва да изпълняме. И да, знам, че тук ще се взема паризал, каквото да става. Но трябва да защитавам множество точки и за това стъпвам. Сега аз няма да с своите линии. Ще реагирам на неговите атаки. Много по-малко, така че чели битката в момента. Трябва да спорт кавалерията на всяка цена. Избере битката свършва. Само тези ярите трябва да ги избере много бързо. Това ми е малко интересна сцената. Sir, I fear your general is in mortal peril, sir. Son,
тук продължавам да отстъпвам, тъй като предимството определено на моя страна. Виждате, въпреки че кавалерията е доста силно, успях да отблъскам. Този мап е перфектен всъщност за кавалер само. Видях какво направи току-що. Доста добри маневри в интерес на сцената, но не е достатъчно добре. И сега ще ръчна с този симпатичен револвер каф гърба на вражеската армия. Сигурно ще успея да ги изпаря. Успях да разстрелям револвер кава на опонент. И имам чувството, че опонента ми реши да се дропне. Той някой се чуди защо се дропва, това е за да се запази ранга. И да. Ето, че реши се дропне, въпреки че тук е активирал ганбата и пак не може да ме разстреля. Да видим. Това е сигурно е бил револвер кава, който разстрелвам. Както виждате, опонентът ми нямаше никакви шансове в края на битката, тъй като наби доста глупо от една до някаква степен своя каф, можеше доста по-добре да го използвам, но аз не съм АФК играч и успях да го контролирам. И явно на него това не му се хареса и реши да се дропне. Както и да е, благодаря, че гледахте и го чакайте още клипове скоро.